Здравейте, приятели! Днес искам да алармирам за едно много опасно явление, което се наблюдава в Пловдив, а именно това, че ние адвокатите сме викани масово в полицията и ДАНС за разпит по отношение на нашите клиенти. Нас ни питат какво знаем по случаите на нашите клиенти. Искам да ви кажа, че съгласно член 33 от Закона за адвокатурата, книжата на адвокатите няма как да бъдат преглеждани, няма как да бъдат копирани. Разговорите между адвоката и неговият клиент няма как да бъдат записвани и дори да бъде направено такова доказателство, то няма как да бъде използвано като такова. Въпреки това, при нас се наблюдава това явление. За пръв път, тъй като искам да бъда конкретна и винаги се опитвам да съм такава, за пръв път се сблъсках с това преди доста време, когато от икономическа полиция, служител на име Гъров, дойде директно в моя офис без предупреждение и започна да ме разпитва по отношение на мой клиент, който имаше търговски спор за по-незаплатени фактури, който, между другото, в последствие си изпечелихме. Но той си позволи да дойде в офиса ми, взе цялото ми адвокатско досие и го занесе в близка книжарница, където има ксерокс, и си копира каквото му беше необходимо. Тогава бях с по-малко опит, не реагирах, подчиних се един вид на това, което искаше полицията от мене, но в последно време, последните 6 месеца, мене ме викат вече 2 пъти, веднъж в икономическа полиция и веднъж в 4-то районно, да ме разпитват какво знам за мои клиенти. Вижте сега, няма как, господа прокурори, да ни разпитвате за нашите клиенти, тъй като това е абсолютно забранено. Има 2 варианта. Единият вариант е да сте се самозабравили, а другия вариант е да е от незнание. Но и двата случая не ви оправдават. Аз не съм сезирала институциите, най-вече европейските, защото адвокатите имаме и европейски органи на адвокатурата, имаме и световни организации, тъй като не желая да навреждам допълнително на имиджа на съдебната система, както и на имиджа на страната ми. Така съм възпитана и така мисля. Но, когато следващия път ме извикат за разпит, ви уверявам, че ще го направя на всички нива. Благодаря.